може да доставите багажа. Добре дошли в фабриката зала на район Триадица. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен брачния съюз, е необходимо да представите на изпълнителната власт и в присъствието на вашите свидетели и гости да потвърдите желанието си да създадете семейство. Според Семейния кодекс на Република България, бракът е доброволен и равноправен съюз между мъж и жена. Той се изгражда върху следните основни принципи: равни права и равни задължения на съпрузите, общи грижи при отглеждане и възпитание на децата, уважение, разбирателство и вярност. Знаейки всичко това, вие, госпожице Таня Викторова Михайлова, съгласни ли сте да сключите граждански брак с господин Мартин Асенов Димчов? Вие, господин Мартин Асенов Димчов, съгласни ли сте да сключите граждански брак с госпожица Таня Викторова Михайлова? Да. В съответствие с изискванията на Семейния кодекс и в изпълнение на взаимното ви желание е съставен акт за сключване на граждански брак. За да бъде законно оформен същия, моля ви и вашите свидетели да го подпишете. Заповядайте булката. От тази страна. Мама, снимка ли ще му прави? Виж. Не Готово. разсейвайте, за да се подпише. Добре. Така, върнете се където бяхте. Заповядайте. Я виж. Заповядайте. Остава кума. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на град София обявявам гражданския брак между госпожица Таня Викторова Михайлова и господин Мартин Асенов Димчов за сключен. Пръстенът е символ на вашия избор да изживеете живота си заедно. Линията го няма край, тъй както не ви има край стремежът да бъдете един за друг. Ще помоля да се обърнете един към друг и да поставите към момент. Взимам те за моя съпруга, за да преодоляваме заедно и заедно да празнуваме победата на нашия живот. Тук не се бяга. Не се бяга. Взимам те за моя съпруг, за да сме един до друг. И в грижите и в радостта, и в мига за напред. Във вашия съвместен живот ще имате повода и за много здраве. Нека казват ако сърцата ви до дълбоки стени. На здраве за много години, чакайте се и до дърва. Уважаеми младоженци, от този момент сте съпрузи. С всички права и задължения, проистичащи от законите и морални норми. Уважавайте себе си, човека до вас. Водете добър и честен живот, бъдете отговорни за всичките си постъпки. Дайте всичко от себе си, да бъдете близки един с друг, да живеете и да се доверявате. Защото доверието определя отношенията между хората. Това е вярно от човек и човек. Докато съществува доверието, ще съществува и приятелството помежду ви. А няма любов. Не. Семейство се гради с много търпение и разбиране.
а любовта е мима и крепка. Изразявайте себе си, като казвате това, което чувствате, и правете това, което мислите. Споделяйте с човека до вас не само любовта, но и страховете си. Разкривайте сърцата си. Не пропускайте да си казвате колко много може да ви е на друг. Уважаеми членове, вие сте законните свидетели на това бракосъчетание. Това е израз на почет и уважение към вас. Бъдете за напред добри приятели, ако се наложи и съветници на новото семейство. Семейство Винчови, желаете да ви поделят до 100 български обичаи, ще пожелаете радостно и дълъг в нашия живот. Това, госпожо, предавам първия семейен документ, защото през жената на този свят. Здравейте, честито, а вие, господине, бъдете оплава на жената, която от днес през своето бъдеще и твоето.